И здравейте хора и добре дошли в Minecraft Hardcore. Сега ще дадем един свят и ще се опитаме да оцелеем първата нощ в Minecraft Hardcore. Да започваме. Ще го кръстим Hardcore епизоди. И ще го направим на Hardcore. Няма да слагам Seed. Създаваме го и да видим къде ще ни спавне. Надявам се място да е добро. О, да, това място е супер. Нека да започнем да се развиваме и да се молим да оцелем възможно най-дълго. О, тук имаме овчица. Така. Ще видим първото ни дърво. Този свят. И да си направим инструменти. Само кирка ще си направя. И след това останалите инструменти ще ги пратим от камък. Нека да вземем малко камък. Така, 18. 20 ще събера към 30. И мисля, че ще бъде готово. Двадесет 7, 28, 29 и 30. Така, нека да се качваме и да си направим каменните инструменти. Скирка за брада, за лопата и за меч. Ще изчупя още едно дърво, за да имам резервно. И сега е време да намерим малко храна и вълна. Имаше една овца тук. Но сега не я виждам. Тук долу виждам малко въглища. Но няма да успя май да ги взема. Така, продължаваме да търсим овце за вълна. О, прасенца. Ще взема малко храна от тях. О, ето ги и нашите овце. Само
нещо различен цвят, няма много голям проблем. Една сива, една бяла. Тома има 3 бели. Да. Даже има повече. Някъде 5, да. 4 бели. О, и тук имаме спрул дърво. Ще го щупя и ще искам да ми даде малко сапленги, поне 4 ще опитам да взема, ако ми даде. Чувам и куче. О! Куче! Но мисля, че нямам кокали. Кажете ми в коментарите дали шейдера ми ви харесва, дали искате да добавя някакъв ресурс пак, някакъв мод. Мисля да е нормално оцеляване, но мога да добавя някой ресурс пак, примерно анимация за животните, някой друг шейдер. Въпреки че мисля, че този е добре, доста добре изглежда всичко. Както виждате, водата е изключително красива, небето също. Според мен си изглежда красиво. Но ще послушам и вас, ако знаете някой друг шейдер, който ще изглежда по-красиво. Ще го видя и може да го сложа в следващото видео. Нека да чуя малко листата. О, ето 2 саплинга вече. Чакаме за още малко. Преди даваш повече саплинги. Добре, просто ще почувам малко дърво и ще се върна, когато набера саплинги. Добре, нека ми даде саплинги. Ако може. Леле, колко време се чака за саплинги? Добре, предполагам, че просто ще чупя листа и ще се моля да не се паднат саплинги. Даже ми се чупи брадата. О, добре. 3 саплинга. Може би още един. И ще съм готов. Така да се направя още една брада, понеже тази се щупи. Слънцето вече зарязва, така че нека да си направим фурнес, аз бях забравил. Един фурнес. Леглото, разбира се. И да се маха на този тайга байом, защото някаква правя. Взех 4 саплинга. Взех малко спрус. Още взема това цвете.
И гледайте сега, ако ще стане готино леглото. Жълто. Скоро слънцето ще залезе, аз вече имам и последното нещо, което искам за този ден, именно въглища. О, няма да имам, това е добре. Нека видим колко ще са. Май е добре и толкова. Мисля, че ми стигат. Нека да се качим някъде малко по-нависоко. Само че... Ето, може би... Тук. Ето малко въглища. Ето тук да сложим крафтинг тейбъл, пеща и да взема малко въглища. През това време ще сложа малко въглища в печката и ще си изпека тези свинските пържоли. Вземаме още въглища. Поне ще ни трябват доста за пекане на храна, за торчове, за изследването на пещери. И нека да преспим първата нощ в Minecraft Hardcore. Така, вземаме малко пържоли, нека да капнем. Искаме да си възвърнем сърчицата, загубил съм 2. И като цяло за сега не мисля, че мога да правя нещо. Да оставя тези листа, да не ми запълват инвентара. Оставам само едно въглище. И по-скоро тая кирка искам да оставя. Даже май пламъка ще стигне или пък не. Да, так му стигна. Добре, взема си нещата. И искам да намеря малко sugarcane. През първия ден намерих почти всичко, което ми трябва, но ще ми трябва малко sugarcane. Нека да потърсим. Понеже той е много важен за хартия, трябва да се направя ферма за sugarcane. Защото ми трябва хартия за книги, за enchanting, setup. Много е важно. Един от най-важните материали и ресурси е sugarcane. Трябва да се намери в тези ранни етапи на играта. Даже мисля, че виждам. Мисля, че ето там, ето тук по-точно, този пясък имаше. Или не, няма нищо. Добре, имам Optifine да зумна, но... не виждаме надолу. Трябва по реката да има. О, ето го. Ето там. Ще си направя нова лодка, защото не мисля, че е излишно. Само че... Да, лодка. И сега да... Понеже мога и да плувам, но... няма да си хабя сега. Ще дъчета. Пак много бързо така. Да взема всички sugarcane. Още... Тук
Тук има още малко, там чувам крави. Да, отивам да убия малко крави. Опа. Мисля, че не ги виждам. Ще отида на другия остров, където имаш кокошки и прасенца. Видях ето тези прасенца. 1, 2, 3. Имаше още едно. Леле. Каква гора е? Ето, прасенца. Вземам. Да взема малко кокошка. Само малко дърво. Тия бокуци ще ги хвърля, защото не ми трябват. Просто ми пълнят инвентара и няма да имам място за абсолютно нищо. О! Там виждам поле. Огромно е. Там мога даже да се направя и базата. В следващия епизод мисля да построя къщата. Ще се пробвам в тази поредица да направя може би 100 дена оцеляване. Просто да оцелея 100 дена. Мисля, че ще се получи, но ще видим. Има още много животни. Всъщност ще убия тази овца, тези две прасета и ще оставя тези две. Трябва да спавнат много животни, но може би за сега ще ги оставя, за да мога да си направя ферма с тях и ако просто не намеря много животни, да ползвам тях. Тук има 3 прасета, които ще взема. Тук има пещера. О, вау. И даже има айрон. Добре. Овчице, моля те, не падай. Добре, сега мисля някъде тук да си установя базата. Само, че нямам... този дърт ще го ползвам. Може би трябва да взема повече дърт. Доста повече. Защото тези дупки не ми харесват. Тази пещера също трябва да я запълня. Тук мога да си го направя като вход за мината, да го запълня и да му сложа колички. Но трябва много да се развием в играта. А единственото, което се очаква от мен сега е да не умирам. Просто да си живея и да не трябва да се бия с никой мод. Ще тогава в пещерата, най-вероятно някой скелет ще ми почне да ми стреля и няма да ми вземе. Така, мисля да запълнят тази дупка. Това дърт май ще е достатъчно. Нека вземем още малко.
Да, толкова. Базата не знам къде точно да я построя. Сега ще разгледам. О, леле. Това е гигантски равин, даже може да е двоен равин. Тук ще има много ресурси. Добре, нека да си сложим леглото, може би някъде тук. Нека да видим. Мисля къща да я построя някъде. Ето тук. Това цялото ще го изчистим. И ще стане готино. Така, ето така, мисля, фърнеса, крафтинг тейбъла. И като цяло... мисля това да е завършкът на първият ми епизод. След тази поредица заваля дъжд. Така че смятам да приключа този епизод тук. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, лайкнете видеото, абонирайте се за канала с камбанката, за да не изпускате следващите епизоди на тази поредица. Уверявам ви, че ще бъдат супер готини. Като цяло, това беше от първи епизод. Чао!